Здравейте! Представям на ваше внимание още една от целодневните екскурзии по програмата на АБАКС "Почивка в Пулия". Това е Мартина Франка и Устуни, която се провежда на български език. Както виждате на картата, двата града са близо един до друг, затова пътуването от вашия хотел е около час на посока. Мартина Франка е елегантен град, който е разположен в пленителната долина Итрия. От 1975 година ежегодно е домакин на летен музикален фестивал – Фестивал Дела Вале ди Трия. Обиколката на стария град включва двореца Палацо Дукале и катедралата Свети Мартин. Палацо Дукале е пример за съвършенство от епохата на късния барок. Площад Рома е най-голямото открито пространство в стария град с зелена градина в триъгълна форма, от която се открива гледка към двореца. Самият дворец е проектиран, забележете, от Бернини през 17 век. Ще имате възможност за дегустация на местни деликатеси от месо и местни традиционни вина. Следва посещение на град Устуни или Белия град. Той впечатлява с средновековната си архитектура, белите сгради и малките си тесни улички. Пешеходната разходка е главно в стария град и ни разкрива детайли от миналото на града. Устуни датира още от каменната ера, многократно е бил разрушаван и изграждан отново. Белия град е един от най-посещаваните градове в Пулия. Предлага страхотни панорамни гледки, на фона на които може да се насладите на хубавото италианско вино. Града се гордее и с производството на маслини, бадеми и една от най-вкусните кухни в Италия. Обиколете Италия с АБАКС, вашият надежден и лоялен партньор.